Беше се чукурица и беше някакви глещи, ако се е чакал. Викам и Тянко нон-стопа. Ба, да, слушай, гледай го това направо, не знае къде се намира. Брат, мах не, не знам че. Телефона ми звъни. Закура ме хвани. Моля? Яница, яница, тази мазна сливенска черна баница. Моля? Колата, излязах в къщи, къде... Майко мила. Откъм страната на моя вход. Значи, излизаш от тунела. Правиш пет крачки напред. Даваш наляво нагоре. Откъм страната на моя вход. Не, не, това е бащ простата. Но... Гледаш пекарната, която примерно утре шефа и ще отида, ще го причакам, ще му гръмна един тежък каперка. Ей, буклука. Откъм страната на моя вход. Моля? Да, не, бе, това няма такива просто. Я и не мога да намеря, обикалям, не мога. Ела, брат, махни, бе, не знам че. Така. И вървиш 20 метра, неграмотник зливенски, ако можеш да броиш. И сега питам те, кой е той хрижовки, да лоди три хрижовки, да мога. Кой е? Чакай, бе, ти такъв ме правиш, бе. Брат, махни, бе, не знам че. И колата, излязах в къщи, къде? Майко мила. Майка му просто, бе! Тип тъпа. От лявата гума, аз никога не съм боледувал от чума. Откъм страната на моя вход. Ей, буклука, пиш примерно с малката видя. Е, от лявата страна. Ей, бах, ти чакава просто. Ей, буклука, перма. Как ми буклук няма да е? Накура ми да заодушиш, да, моля. Да. И... Откъм страната на моя вход. Ай, сега видяхте ли за къв изрод това? Ай, слушай, втори вопрос. Я и не мога да намеря, обикалям, не мога. Брат, махни, не знам че. Майка ти е чакал, я си бе майката. Да, да. 12 пъти ка. Те не издържа. Брат, махни, не знам че. Кво искаш, бе, изрод? Полета, ще е нога пред магазина. Махни, бе, брат, леко е. Чакал, я слушай, бе. Чао, бе, буклук. Това е глупа, бе. Тая чупи тъпомера. Да ви кажа, Христофор Колумб, той е мислил си, че земята е била. Брат, махни, бе, не знам че.